точно преди 1 месец стоях на върха на една планина, гледах звездното небе и се чувствах изгубена. Исках собствен подкаст, но нямах никаква идея как да го създам. И тогава извиках, обръщайки се към небето. О, всемогъща Вселено! Чуй ме! Дай ми знак! Дай ми идея как да започна своя авторски подкаст! Дишай само през лявата си ноздра, стоейки на един крак, докато си мислиш за розови облаци, за да постигнеш дзен. И аз чух това вселенско послание. Помислих го за просветление. Записах първия епизод и се почувствах гениална. До вчера, когато телефонът ми избухна да звъни с някакъв странен, непознат номер. Ало, кой е? Дишай през лявата ноздра, розови облаци. Нали ти казах? Моля, кой сте вие? Аз съм този, чието думи задигна в първия епизод. Чухте как ме цитираш в вселенския ефир. Имаш много да учиш, момиче. Слушай ме добре. Сега ми дължиш резонанс и не ми излизай с някой номер. От днес работим заедно, иначе ще ти пусна розови облаци в студиото. Разбрали ме? Здравейте, резониращи души! Аз съм Димитринка Димитрова, а вие сте с втори епизод на Резонанс. Пространство за душата, ума и сърцето. Продължаваме да изследваме пътеките към нашия вътрешен свят и силата на нашата творческа енергия, за да се свързваме истински с себе си и да градим нашата общност на споделеност и подкрепа за ежедневно благополучие. Резонанс търси своите хора. Тези, които имат нужда от място, което е мотивиращо, човешко и истинско. Ако вие сте от тях, не пропускайте да се абонирате за канала и да последвате линковете в описанието. Вашият абонамент, коментарите под съдържанието и споделянето му ни помагат да се свързваме и да разширяваме нашето общо поле на вдъхновение. Благодаря ви, че сте тук и споделяме този процес на резонанс, в който всяка минута и звук ни напомнят, че в нас винаги има сила, светлина и творческа енергия. В този епизод ще работим с карта номер 87 от моите авторски терапевтични карти Резонанс. Всяка от картите има заглавие, въпрос и положително утвърждение. Ама как така? Не трябва ли да започнеш с темата от първата ти карта? В терапията редът е за гардеробите, не за хората. Арт-терапевтът работи с енергията тук и сега. Ние сме малко като художниците. Чакай малко. Твоите рисунки не са изкуство. Те са вик за помощ от страна на хартията. А когато нарисуваш котка, тя прилича повече на тест на Роршах, в който виждам собствената си несигурност. Имах предвид, че ако ни дойде музата да започнем от средата на платното, го правим. Затова днес няма да започнем с темата от карта 1. Днес започваме с карта 87. Нейното заглавие гласи следното: да бъда канал, а не център. Каква е разликата между центърът и проводника? Центърът е его. Когато се възприемаш като център,
Ти си крайна точка. Всичко трябва да дойде при теб. Да те обслужва или да те ласкае. Това е тежка и самотна роля, защото създава напрежение да задържаш, да контролираш и да се страхуваш, че ще загубиш значимостта си. Проводникът е канал. Ти си мост, през който преминава енергия, идеи, любов и смисъл. Ти не притежаваш тези ресурси, а просто им позволяваш да текат през теб към света. Да си център е изтощително. Това е тежка, статична роля. Ролята на проводника носи невероятно освобождение. Представете си, че вие не сте крайната дестинация, а сте канал. Един мост, през който преминават идеите, любовта, смисълът. Когато спреш да се опитваш да бъдеш най-важният в стаята, се случва нещо магическо. Ти започваш да пропускаш през себе си неща, които са много по-големи от теб. Да си проводник означава да не блокираш потока. Когато до теб достигне доброта, ти не я прибираш в джоба си, а я предаваш нататък. Когато получиш вдъхновение, ти не го стискаш, за да го притежаваш, а го превръщаш в действие, което докосва и другите. Защо това е толкова важно? Защото, мили хора, смисълът минава през нас. Той не спира в нас. Ако смисълът спре в теб, той се застоява. Но ако му позволиш да тече, ти ставаш част от вечното движение на Вселената. Ти никога не пресъхваш, защото колкото повече даваш, толкова повече преминава през теб. Вече не носиш тежестта на света на раменете си. Ти просто плуваш в неговия ритъм. Така че днес ви предизвиквам. Опитайте се да не бъдете център. Бъдете канал. Вижте какво ще премине през вас днес и на кого ще го предадете. След като вече си поговорихме за идеята да бъдеш проводник, а не център, сигурно се питаш. Добре, но как да го направя на практика? Как да спра да задържам всичко в себе си и просто да бъда канал в това забързано ежедневие? Искам да ти споделя 5 прости, но мощни начина, по които можеш да започнеш още днес. Не е нужно да променяш целия си живот, просто промени начина, по който енергията минава през теб. Първа практика. Случвало ли ти се някой да ти се сопне, да те ядоса толкова много, че да носиш този гняв в себе си цял ден? Ето какво да направиш. Вместо да складираш тази негативна емоция, представи си я като горещ картоф. Не я задържай, за да не те изгори. Когато срещнеш следващия човек, не му предавай гнева, а го трансформирай. Поеми въздух и пусни през себе си усмивка. Не позволявай на лошата енергия да спре в теб. Превърни я в неутралност и я пусни да си ходи. Втора практика. Когато видиш нещо красиво в някого, неговият стил, работата му или просто доброто му отношение, не пази това наблюдение за себе си. Кажи му. Смисълът на този комплимент не е да стои в главата ти. Стани канал за признание. Когато изречеш гласно доброто, което виждаш, ти ставаш проводник на увереност за другия. Трета практика. Често ни идват идеи или ни попадат статии и книги, които ни вдъхновяват. Ако се сетиш за някого, докато четеш нещо ценно, прати му го веднага. Бъди пощенският гълъб на вдъхновението.
Така знанието не застоява в теб, а се превръща в жива сила, която помага на някой друг да израсне или да преодолее някое предизвикателство. Четвърта практика. Следващия път, когато говориш с приятел или колега, опитай се да бъдеш активен слушател. Не мисли какво ще отговориш. Не пречупвай думите им в твоето его или твоя опит. Просто слушай. Бъди проводник на тяхната нужда да бъдат чути. Понякога най-великото нещо, което можем да пропуснем през себе си, е просто тишината, в която другият да се открие. Пета практика. Всеки път, когато постигнеш успех, малък или голям, не бързай да си слагаш короната. Спри за секунда и си помисли: Кой ми помогна да стигна до тук? Чия енергия мина през мен? Предай благодарността нататък. Ако клиент те похвали, похвали екипа си. Ако се чувстваш добре, благодари на тялото си. Нека благодарността не спира в теб като гордост, а да продължи пътя си като признателност. Преди да се върнеш към ежедневието си, към шума на града или към безкрайния списък с ангажименти, искам да те помоля нещо. Спри за 10 секунди. Поеми си дълбоко въздух и си припомни думите от картата, за която си говорихме. Смисълът преминава през мен. Не спира в мен. Колко често се чувстваш изтощен, просто защото се опитваш да задържиш всичко под контрол? Колко често се чувстваш празен, защото опитваш да се напълниш с неща, които не са предназначени за теб? Още днес, в следващия 1 час, намери един начин да бъдеш проводник. Не утре, не някой ден, сега. Пропусни през себе си една добра мисъл и я превърни в съобщение до някого. Пропусни една малка сума пари към кауза, която те докосва, или направи друго добро дело. Пропусни през себе си напрежението на някой друг, без да му отвръщаш със същото. Днешното послание от космическото гуру, уважаемия Шри Шри Безлимитис, е: превод: не бъди язовир, който събира водата, докато тя стане на блато. Бъди река. Реката е чиста, защото се движи. Реката е жива, защото дава. Освободи се от тежестта да бъдеш център. Свали короната на егото и просто предай нататък. Светът няма нужда от още хора, които искат да бъдат важни. Светът има крещяща нужда от хора, които са готови да бъдат канали за светлина, смисъл и доброта. Благодаря ти, че беше с мен днес. Остави коментар под видеото, отговори на въпросите от днешния епизод и сподели какво мислиш. Харесай и сподели видеото, за да стигне това послание до повече хора. Абонирай се и стани част от семейството на Резонанс, за да не изпускаш следващата ни среща. А сега излез навън и остави живота да тече през теб. Вземи своята доза витамини за ума. Бъди канал. Бъди свободен. Нищо не ти принадлежи. Затова и нищо не може да те спре. До следващият път.